Всички деца обичат да рисуват. Хванат ли моли в ръка и няма спиране. На белия лист, в тетрадката или по стените. Да умееш да рисуваш означава да умееш да виждаш. Да виждаш как линиите, чертичките, простите форми изпълват обкръжаващия свят. Някои деца отрано ни впечатляват с подчертания си интерес към музиката, рисуването или друга сфера на изкуството. Още по-радостното е, ако едновременно с това има база за развитие, защото ролята на педагога, училището и семейството са ключовите фактори за бъдещето на детето. Според психолозите, талант на художник притежава дете, което най-добре изразява своите настроения чрез рисунките си, комбинирайки различни багри и материали. В днешния епизод на документалната поредица «Български надежди» ще ви срещнем с Велизара. Тя е на 8 години, много усмихната, лъчезарна и притежава дарбата да рисува. Това талантливо момиче изразява емоция в картините си, чрез които разказва истории. Аз се казвам Велизара. Обичам да рисувам животни. В момента е на 8 години, може би от 4 годишна възраст. Така, от 4 започна да показва някакви по-необичайни рисунки. Много дракони, повечето животни. Тя много обича животни. Така, с течение на годините видяхме, че има нещо по-необичайно, защото в началото си мислехме, че като всяко дете, всички деца на тази възраст обичат да рисуват. Не е нещо толкова необичайно. Всички деца рисуват на тази възраст, но после започна да прави много сложни изпълнения, които вече ни очудиха. Животни, така с всичките в движение, с своята емоция, характер. И това вече ни подсказва, че тук има нещо. Интересното при Велизара е комбинацията от само за тези нейни 8 години, как успява с такава лекота да пресъздаде различни животни, истории, приказки, които тя сама си измисля, включително с текст. И освен лекотата, тя им дава характер, различен характер на физиономите на животните. Когато са ядосани, си личи, дори да няма текст. Когато са щастливи, също си личи, пак без текст. Така че това наистина е един страхотен талант и дано да успее да го задържи и да го развие в бъдеще. Историите и героите си ги измислям аз. Учителите харесват и разбират моите рисунки. Тук е гладен, така е? Добре, да започваме с главния герой, почва и слонята. Тя в началото още щастлива ли? Ами тя се спала. Тя в момента спи и нищо не подозира. Нали така? Да. Добре. Детайлите са много важни, тя много обича да ги прави. Именно ранната възраст не трябва в този момент да бъде насочвана, защото това само би могло да я обърка. Такива деца, които много рано стигат до този етап, сами да видят различните и ракурси и положения, преден, заден план в една рисунка, трябва да бъдат оставени, те да работят и да показват всичко от себе си, поне до 6-7 клас, и ако тя прецени, че това е нейното бъдеще, иска да продължи да се занимава с изкуство,
тогава е момента вече да може да се въведе в тази посока на изкуството, да се научи на перспектива, на композиция и всички тези подробности, които всъщност се учат и в нашето училище. Това е училище, в което кипи живот, има живец. Виждаш, че училище, което му топти сърцето. Тя като се върне от училище, това е разликата между старото училище, където беше, и сега тук новото. Просто в старото училище всичко вървеше някакси по кълъп, там не се търсеха таланти, не се забелязваха. Изведнъж тя просто се прибираше в къщи, уморена, апатична, дори беше спряла да рисува. И аз си викам: Вили, хайде рисувай нещо. Почти вече на зорлем я карах. Но откакто открихме това училище, съвсем случайно, тя вече се прибира жизнена, енергична, грабва листите и започва да рисува вкъщи след училище. Започва да си измисля нейни историйки, комикси започна да прави. Само да правя най-обикновени рисунки, реших да направя комикси. Имам 3-4 книжки. С животни, има една с приказка, където си я нося. Обича да чете много научни и популярни енциклопедии, детски, много чете за животни. Това е страстта. Да си има собствен животно, гущер, котки. Един ден си хванах един гущер, обаче сложих го в една много голяма кофа, сложих пясък и камъни. Той се заживя там, казва се гущер. Гущерите са милички. Имаме 10 котки. Те се казват, едното се казва Лъвчо, защото той е оранжевичко и е много сладичко и бяга много бързо. Другото се казва Сивушко, защото е сивичко и е много дебело и много е глезено. И много бели прави. И бързо и със страхотна лекота, това е интересно. Ти сама ли си измисляш историите? Да. Но как е направила седналия на шията? Тук седи. Тя има много богато въображение и в момента, в който някой от нас си подаде една думичка, тя вече е готова да разкаже цяла приказка. Така че наистина е безкрайно приятно да се работи с такива деца, а тук има много такива деца, за което съм много щастлива в нашето училище. Таланта е както лично и индивидуално нейн, така и толкова е генетично. Има генетичен фактор, защото нейният дядо, мой баща, също е безспорен талант, художник, скулптор, професор в Великотърновския университет, единствен в България, който се занимава с глиптика.
И така всъщност и той е много индивидуален сам по себе си, но те двамата нямат никакъв допир, защото сме далеч. Той е в Велико Търново и няма никаква възможност той да й предава уроци, да й показва неща. Просто само вижда рисунките, казва браво и до там стигаме. Колкото и нашата като преподаватели, от наша страна толкова и семейството е важно, защото това дете не се е появило изведнъж този талант от някъде. Това става с натрупване, с четене на много книги, с гледане на интересни предавания. Тя не гледа само анимации, с много разговори вкъщи, с показване на живите животни. Всичко това има огромно значение. Харесвам хъските, защото приличат на вълци. Ами змия, змей, вълк и разни други. Различен е, защото или е ядосана, или е спокойна, или е радостна. И така го правя. Как да е щастлива, радостна и спокойна. Защото когато е ядосана, ще й бъдат взети яйцата и тя тогава ще бъде ядосана. Когато е спокойна, няма да се иззети яйцата. Когато е щастлива, вече ще си отмъстила на лесояда. Белизара е едно обикновено дете, което се забавлява както всички останали деца, с рисуване, с пеене, с игри, които са подходящи за тяхната възраст. Просто е малко по-различна в тази посока. Наистина това, лекотата, с която тя рисува и любовта й към рисуването. Тя сама си намира какво да прави и всъщност ние само я подкрепяме. Училището я подкрепя. И въобще за училището мога да кажа също, че наистина не е клише, че това е училище за таланти. Тук няма дете с талант, което да остане незабелязано. Спомням си, когато я видях за първи път, не повярвах, че толкова финно, малко, красиво детенце може да изкара с такъв замах такива невероятни неща. Без значение дали е с цвят, не я притеснява материала. Дали е с една линия, с маркер или с химикал, каквото и попадне, тя е готова на момента просто да реагира и да направи рисунка. Защото е гладен, така е? Много чете, всъщност, и рисува. Тя рядко е тъжна. Всъщност, да, щастливо дете. Лесно се сприятелява, тук веднага си намери среда, приятелки, ухажори. Така че няма проблем с комуникацията. Нейната майка се интересувала, търсейки подходящо място за нея, където може да се развива този талант и да бъде всичко под контрол. Като го казвам, имам в предвид да не бъде объркано детето. И избира нашето училище, като разбира се, той има защо. Тук наистина има много деца, които са страшно талантливи, работят много добре в различни области на изкуството. И виждайки нашия сайт, виждайки нещата на тези деца и преподавателите, въобще целият екип, преценява и избира най-доброто за детето си.
чувствам се добре. Ще продължавам да рисувам. Тя е от началото на учебната година при нас и мисля, че наистина се чувства много щастлива, свободна, добре, прави това, което й харесва. При нас това е хубавото. Децата научават, но в същото време са освободени, да могат да изразяват себе си, да може да си отпуснат въображението във всяка посока на изкуството, от съвсем малки, от първи клас. Те се развиват и в музика, и в театър, и в рисуване. Така че за нея това е една прекрасна среда тук. Таланта е начин да откриеш щастието лично за себе си, да работиш това, което ти харесва, защото не всеки го има. На първо място много ми се иска да стане добър човек, да си остане такава каквато е, да се съхрани тази чистота, която я носи сега, да успее да я съхрани в бъдеще и каквато и да стане, според мен наистина ще е в положителна посока, защото то от сега си личи. Да бъде в Холивуд и да прави анимации, детски рисунки или не само детски, дори въобще с компютърна анимация. И така, хубаво е, че в това училище има акцент към тези науки. Се надяваме да й продължи интереса и да започне в тая насока. Пожелавам си да рисувам още по-хубаво. Да продължи, да не се отказва, да продължава да ни удивлява Господ, така да рисува чрез нейната ръка и да ни радва и да ни възхищава, защото наистина за възрастта си са много сложни изпълнения. И затова все пак толкова бързо я забелязаха. Веднага на втория месец, откакто дойде, и забелязаха я. Нямаше начин просто. Да стане един прекрасен, добър човек и да запази тази чистота, която я носи. Когато видиш дете като Велизара с такъв заряд, талант и любов към изкуството, няма как да не се усмихнеш. Можем да пожелаем на тази малка дама никога да не спира да рисува, да е все така креативна и позитивна. А на учителите от 51-во СОУ трябва да благодарим за това, че с толкова любов изграждат основите на талантливите млади хора. В следващия епизод на документалната поредица ще ви срещнем с още талантливи деца, защото те за наша радост са много и в различни области.